тест, чанти тест. Се почнаха да нимат. Че е станало. Те са чули силно. Удара вече бил много по-ниско, като му скорост. То оттам вече е вървял така. Не, ел тук надолу, който се хръстите бил. Ръбъка, бе ти. Ние ви седяхме и слушахме на организацията за радиостанциите. Ако, нали, при това бе. Ти снимки, какво става? Това е изкусено цялото, гледай. То просто е тук му е тръгнала колата.